Смятам, че общината е в много добро финансово състояние, защото ние винаги сме се придържали към това да харчим толкова, колкото събираме. Тоест, никога да не правим така, че да влизаме в дългова спирала. Използвали сме общински дълг само за да финансираме временно тези проекти, които следва да изпълним, след което, когато ни възстановят ресурса, ние възстановяваме съответно и кредита, който получаваме. Данъците, които събира общината, както вече ви казах, от 2012 година не са променени, въпреки че през това време всеки може да направи справка колко е била минималната работна заплата в 2012 година. Мисля, че 270 лева, ако не се лъжа. А сега вече тя е 780. В началото на 2023 година знаете, че правителството ще направи заплатата 933 лева. Или над 3 пъти повече има увеличение в минималната работна заплата. Повечето служители в общинските структури са назначени именно на такива минимални договори. Тоест, ние сме успели, без да натоварваме вас, гражданите, без да натоварваме бизнеса през това време, без да събираме повече пари от вас, да направим всички тези неща, използвайки държавен ресурс, спестявайки пари от различни други пера и, разбира се, от европейските проекти, които за нас са изключително важни. Започвам с индустриална зона Загоре. Тук е господин Шоселов, искам да му благодаря за неговото активно участие като представител на бизнеса в индустриалната зона, защото благодарение на това, което направихме преди 4 години, ние успяхме да изградим инфраструктура в буквално едно поле, което имаше там. Никой не проявяваше интерес към тези парцели преди това, а днес вече имаме продадени почти всички парцели, които всъщност ще бъдат основа за изграждането на инвестиции на стоеност около 150 милиона лева, а предвидените работни места са около 1500, които ще бъдат реализирани там. Там вече се строи и самия терен вече изглежда по различен начин с готовите производства. Така че, когато стартира нещо, то дава резултати обикновено след няколко години, особено в бизнеса. Продължаваме с следващия слайд, а именно европроектите, за които говорихме. Станционната градина, знаете, че преобрази своя облик, благодарение на европейските средства, които получаваме. И може да видите състоянието, което е било преди и съответно какво е сега. Аз смятам, че тази градина се ползва страшно много от хората и много от младите майки включително я посещават, защото има добри условия за игра на децата им. Завърши се втората част на парк Артилерийски. Спомняте си колко труд ни костваше да вземем средства от държавата, за да можем да довършим и втората част. Първо взехме терена и вместо там да има китни кооперации, както ни съветваха много хора в града, сега има един прекрасен парк, който е над 100 декара площ и който след години ще има и големи дървета, защото там беше засадена много растителност. Така че това е друг проект, който успяхме да реализираме през тези 4 години. Продължаваме с реконструкцията на зоопарка. Макар че се забави доста, тъй като ви казах, че в COVID времето се наложи да ние също да ограничим някои от дейностите си. Какво се случи с зоопарка? На практика той беше изцяло подновен, бяха направени нови клетки, той придоби един много по-атрактивен вид. И Милена Желева по-късно може да ви каже колко повече посещения има вече зоопарка, защото хиляди хора идват в Стара Загора само за да отидат и да го посетят с своите деца. Така че това е една от атракциите на Стара Загора и аз не съжалявам, че вложихме парите си там. Следващите проекти, това са пазара Васил Шахамов, който го прекръстихме от така наречения руски пазар. Той никога не се е казвал руски, но хората така го знаят. Ние го прекръстихме не за да се заяждаме с някой, не защото сме против някой или защото дойде войната. Ние го прекръстихме, защото е хубаво обектите в Стара Загора да носят имена на известни старозагорци. Васил Шаханов е бил
така един известен старозагорец от миналото, който се е славил с своята търговска дейност, с това, че е бил голям дарител, естествено, в Стара Загора. Затова този пазар вече носи неговото име. Самата сграда беше отличена и с награда. Вярвам, че сами помните какво беше това пространство. Ужасно. И аз лично се срамувах, като минах покрай него, но слава Богу се оправя. Следващия проект, това е за Летния театър. Летния театър е най-емблема за Стара Загора. Прекрасно място. Както се вижда това лято, има толкова много концерти, мероприятия. В неделя ще бъде сега и на Рачков шоуто, доколкото знам. Така че това е начин за старозагорци да се развличат на открито, да имат хубава база за култура и за конкретни събития. Така че това е един друг проект, който успяхме да реализираме. И то смятам с успех. И най-вече по време на войната, въпреки че цените растяха, както пазара, така и Летния театър, ние ги направихме на същите цени, с които започнахме. Да, може строителите да се сърдите за това, но общината няма ресурс, за да го разхищава излишно. Преминаваме към Драматичния театър. Друг тематичен културен обект. След като беше реновиран Летния театър, дойде време и на Драматичния. Знаете, че той е в много тежко състояние. Там няма и съответно охлаждане през лятото. Сега, когато бъде направен този ремонт, реално ще имаме обект, който ще бъде с необходимата вентилация. На лятото да може съвсем нормално актьорите да си играят своите постановки. Съответно, хората, които го посещават, да се чувстват много по-комфортно. И смятам, че средствата, които отделихме за култура през този мандат, могат да се сравняват с единствено с времето, когато доктор Желев, се спомняте, Бог да го прости, направи библиотеката, съответно стартира се тогава ремонта и на операта и много други културни обекти, които бяха реализирани. Сега вярвам, че ние успяхме да довършим целият този културен облик на Стара Загора с започването на ремонта на Драматичния театър. Искам да поздравя Кукления театър, които имат прекрасен проект, с който ще изпълняват с държавата. Ние каквото е необходимо ще помагаме като община. Продължаваме с автобусите. Автобусите са марка Елизар, които успяхме да купим. Това са испански електрически автобуси, които са абсолютно без никакви емисии, които са с прекрасна база. Вярвам, че много от вас сте ги пробвали. И мисля, че те са една допълнителна придобивка за града. Когато преди 11 години и може би 8-9 месеца стартирах като кмет на общината, ние нямахме дори общинско дружество, което да вози градския транспорт. То беше приватизирано назад във времето, имахме частни автобуси, които бяха по на 20-25 години в ужасно състояние. Мисля, че много от вас си ги спомнят, като гледам и млади хора, които със сигурност не ги помнят, разбира се. Но ние успяхме да направим това общинско дружество, успяхме да купим нови тролеи, успяхме да купим нови електрически автобуси, нови автобуси също, дизелови, които сега поетапно ги подменяме. Така че имаме едно прекрасно капитализирано общинско дружество, за което ще се грижим през следващите години. И то остава за община Стара Загора. За сравнение, Пловдив, градският транспорт е частен и там нямат общински автобуси. И си изрязаха контактната мрежа на тролеите, което смятам, че е едно много нерационално решение, но нека те да се оправят както намерят за добре. Продължаваме с гарата, която виждате какъв облик придоби. Това е държавен проект, но е включен при нас, защото той дава един различен облик на това пространство, заедно с станционната градина. Ние приветстваме този ремонт, който беше направен. Мисля, че се убедиха всички, дори и държавата, че не е лесно да се строи, защото гарата трябваше да бъде готова преди една година и половина. А виждате, че се забави този ремонт, защото винаги има проблеми в едно строителство, като се започне, дали с проекта, дали по време на изпълнението излиза нещо, дали цените скачат. Така че радвам се, че в крайна сметка стана добре и ЖП гарата. Продължаваме нататък.
с княз Борис улица, която беше реализирана с общински средства. Всички се спомняте в какво състояние беше тя. Успяхме да запазим паветата в едната част, която е между Иван Шишман и Руски, и се получи много добре, а в долната част, т.е. източната част, се направи с асфалт, защото там минават тежките коли на пожарната. Ако го оставим павета, всичко ще пропадне. И съответно улицата беше направена двупосочна, за да можем да решим и транспортните проблеми на Стара Загора по този начин, като дадем възможност да се излиза и към Патриарх Евтимий, да има директен извоз. След това преминаваме на кръстовището с кръгово движение на Патриарх Евтимий в квартал Полюганчев, заедно с улицата, която беше направена. Това също се случи в началото на този мандат. След това имаме промишлена Стойчо Черногорски. Видяхте, че удържахме на обещанието си, накарахме изпълнителя на улица Промишлена да преасфалтира всичко за собствена сметка. И хората, които работят на тези места, мисля, че усещат подобренията в градската среда. Следващия обект, а това е реконструкцията и разширение на канализационна и водопроводна мрежа в квартал Самара 1. Там успяхме да подменим канализацията, водоснабдяването, да решим всички подземни проблеми. В момента общината продължава да влага средства в надземната инфраструктура, а именно улиците, тротуарите, които трябва да бъдат донаправени, защото този проект не е завършил. Искам да кажа на хората от квартала, че ние знаем какво е състоянието в момента. Някои от улиците, може би 50% от квартала е направен с улици, тротуари, междублокови пространства, но останалата част трябва да се довърши и в момента работим по изграждането именно и на останалите улици. И общината има план как да направи този квартал такъв какъвто трябва да бъде. Продължаваме с квартал Тричичура Север. В началото на този мандат асфалтирахме и най-западната част на квартала, улицата с тротуари, с всичко, и се вижда на снимката как беше направена. Смятам, че квартал Тричичура Север е в много по-различно състояние от преди. Булевард край Речен също придоби нов вид още в началото на този мандат. Продължаваме с кръговите на Анастасия Тошева. Така, след това имаме кръговото на Зора, което беше изградено наскоро, макар и временно. То е направено така, че да се избягат инциденти. На Загорка ще бъде изградено и отутре започва трасирането на кръговото, което също ще бъде временно, за да може да предотвратим там катастрофи и проблеми. При влизането от Казанлък, знаете, че колите карат с много голяма скорост и смятам, че на Загорка, като се изгради такова кръгово движение, ще избегнем много вероятни инциденти. Административният център на общината беше изцяло обновен и съответно смятам, че услугите са в едно много по-добро състояние от това, което бяха преди 11 години. Да не говорим и за географската информационна система, която вчера представихме и която не е включена в отчета. На практика тя представлява система, в която всеки един инвеститор или гражданин може да погледне всеки отделен имот, може да види кой е номера му, какво застрояване може да се прави там, общия устройствен план. Това значително ще улесни съответно проектанти, архитекти и всички, които работят с общината. В тази ГИС система има и цялото озеленяване на града с точното посочване на в кой имот се намира, какъв е вида на дървото, което е там, състоянието му и всичко останало. Тази система ще бъде надграждана от общинските служители през следващите месеци и години. Продължаваме с реконструкцията на Тричичура юг, която върви в момента. Днес отидох на място и видях, че се работи в едната част на обекта, защото той е разделен на два етапа. Първият етап е до сервиз Диана. Ще бъде оправен целият квартал с тротуари, съответно улици и пространствата, които са около блоковете.
и в последствие всичко, което е на юг от сервиз Диана, ще бъде също асфалтирано и направено, така че целият квартал ще придобие нов облик. И аз съм убеден в добрия краен резултат за хората, защото този квартал беше изоставен от както е направен, нищо нямаше като промени. Продължаваме с следващата инициатива на общината, а това е премахването на незаконни постройки. От началото на 2015 година до сега са премахнати над 350 незаконни къщи в квартал Лозенец. Смятам, че в голяма степен успяхме да минимизираме незаконното строителство там. И ако се видят сателитни снимки 2011 година какво е било, и сега ще видите, че кварталът е два пъти по-малък, защото бяха премахнати наистина страшно много незаконни постройки. Да, много хора ще кажат, това не е хуманно, но ние гледаме закона, защото допуснем ли всеки да строи където му падне буквално, това означава, че беззаконието ще вземе връх и съответно щяхме да имаме много големи проблеми с квартал Лозенец в бъдеще. Смятам, че вече те са овладени, има още незаконни постройки, разбира се, които са описани. Те са в северната част на квартала и те също предстои да бъдат премахвани. Така че ние продължаваме последователната си политика и никога не сме се водили от това да вземем на някои гласовете, за да може в последствие ние да даваме някакви привилегии за това население. Всяка година знаете, че правим кампании за почистване, по-зелена Стара Загора, залесяване съответно. Един много важен екологичен проблем, това е депото за отпадъци. Докато вървеше ковида, повечето хора не забелязаха, че сметището, което беше на Мандра Баир, може да го видите отдясно, беше рекултивирано изцяло и вижте какви планини от рекултивирано старо сметище се получиха, защото целият отпадък е премахнат, отгоре е насипано с пръст и смятам, че с това окончателно приключихме и сложихме край на старата ера, когато с замърсяване се създаваха много големи екологични проблеми. Мандра Баир беше едно от най-големите сметища въобще в България. И ние успяхме да го ликвидираме, да го рекултивираме и в момента имаме, знаете, така регионално съоръжение за управление на отпадъците, в което имаме клетка и по много по-съвременен начин се депонира отпадъка, като предварително обаче той се сортира, рециклира и там отива много малка част от него на депо. Продължаваме с следващия проект, който беше реализиран, а именно това е ВИК проект. Сега за него имам много неща да ви кажа. Първо, един такъв ВИК проект не може да се прави за една година. Няма как всеки, който разбира от строителство, цялата централна градска част, плюс широкия център, дори част от кварталите са включени в това и всички го виждате, за срок от една година да се смени водопровода, канализацията и това да не породи проблеми за гражданите. Разбира се, ние като община го отнесохме, аз също като кмет и се извинявам на всички хора от екипа, които са отнасяли много негативи за това нещо и хората около мен, но както вече казах, в началото това трябваше да бъде направено. Ако не бяхме реализирали този проект, той всъщност е проект на ВИК дружеството, но тъй като те се забавиха с избора на изпълнители за поръчки и така нататък, те не са подчинени на общината, ние не можем да ги контролираме. Миналото лято те дойдоха при нас и казват, до следващата есен, до 30 септември 2023, ние трябва да изпълним този грандиозен ВИК проект, да сменим всичко в Стара Загора. И в същото време трябва да асфалтираме и улиците после, т.е. те си правят траншеите, но ние решихме да направим много по-големи мащаби, да асфалтираме съответно цели улици. И това всичко трябва да стане за една година. Нали разбирате колко труд е, колко проблеми, как не може да се направи организация на движението, защото трябва да се затварят едновременно различни участъци. Има археология, има проблеми с трасета, като се
Тук има строители Димитър Янков, виждам в момента. Той много добре знае, че като тръгнат да копаят, на картата пише едно. Че там, например, на метър и половина трябва да има водопровод или газ или нещо друго. Обаче като разкопаят, се оказва, че в годините никой не си е правил труда да следи това нещо. И вместо на метър и половина, излиза газ на 70 см, излиза водопровод или канал на много по-плитко, отколкото трябва да бъде. И съответно всичко трябва да се преправя, пукат се непрекъснато тръби и така нататък. А пък да не говорим за археолозите. Вие много пъти сте ми говорили по тази тема и заедно сме търсили начин да се преборим с тях. Но на Боро и град като влязоха, например, както и до кучешката градинка, знаете, с месеци ни излизат и продължават да си ровят, да копаят и чакаме заповед, комисии от София да идват и да предписват какво да правим. Така че този воден проект е изпълнен с много неволи, но това, което знам, че като крайен ефект ще има за хората. Първо, вие всички ще пиете много по-чиста вода, защото тръбите вече са съвсем различни, които се полагат. Не са старите тернитови тръби, които голяма част от тях са доказано и ракообразни, съдържат такива вещества. Да не говорим за това, че постоянните разкопавания по тези улици ще бъдат преодолени. Защото вместо тези непрекъснати аварии, които се случват, ще имаме оправени улици, които да бъдат изпълнати като Гурко, например. Виждате, че Гурко стана прекрасна улица. Сега Августа Траяна вече е цялостно асфалтирана. Боро и град има още малко да се довърши. Васил Левски е цялостно асфалтирана. Гурко е споменах, Патриарх Евтимий се прави в момента, създава много задръствания в града, но този булевард не е правен от времето на доктор Желев. Пак ще го спомена, но си спомням тогава, преди изборите го асфалтираха точно 2007 година. И да не говорим за по-малки улици, като Парчевич, като Радецки, като Иван Шишман, като Раковска, като Колю Ганчев, които в момента се преасфалтират цялостно. И много още, те са десетки, няма да мога да ги изброя, мисля, че няма да имаме толкова време. И продължаваме напред с археологията, която споменахме. Това всъщност са откритията, които бяха направени. Господин Калчев е тук на директора на музея, той може да ви каже какво е открито. Но смятаме тази гробница, която беше открита, да бъде превърната в едно атрактивно съоръжение. Трябва да се направи цялостен проект, да бъде експонирана и хората, които идват в града, да има смисъл с конкретни културни обекти да посещават. Продължаваме с ремонтите по селата, които не сме ги забравили, въпреки трудностите. Много читалища, кметства, улици, тротуари бяха направени в селата на община Стара Загора. Съответно, нови сгради бяха направени. Това е случая читалището в Борилово, за което мечтаяха много години. Най-накрая то стана. Санирането на блоковете беше направено, сега предстои ново, подготвили сме максимално много документи. Колко блока имаме за саниране? 75. Които предстоят да бъдат санирани, кандидатствали сме, подали сме проекти, така че очакваме само финансирането. Беше изграден общински приют за безстопанствени животни в Могила. По време на COVID-пандемията осъществявахме помощ към хората. Съответно беше разкрит триажен кабинет за сметка на общинския бюджет и така нататък. Да не се връщаме още към това, защото всички го помним с така неприятно усещане. Бежанците от Украина, за които се погрижихме. А това вече е новата детска градина Липа, която изградихме и тя ще бъде открита сега на 25 септември. Това е една прекрасна сграда, която на мястото на стария пазар зад енергото, както всички го знаят. Всъщност, вместо да стане поредното застроено пространство, там вече има детска градина, която ще приема деца в централна градска част, защото там има нужда да бъде направен, тъй като наплива е много голям. Много
нещо, което обещахме на хората в града, да направим нова гимназия, която да бъде насочена към математически анализ, компютърни науки, въобще да бъде IT сектора, както много хора обичат да казват, който се развива много динамично. Защо ни е необходима тази гимназия? Много хора ще кажат, имаме си Мегието, имаме си Румен Ролан, Търговската гимназия и така нататък. Тази гимназия е необходима, защото днешното време изисква да имаме много подготвени млади хора в тази сфера. Просто времената са много различни, изкуственият интелект все повече навлиза в обществения живот и ние трябва да създаваме умове, които да бъдат конкурентни на процесите, които се случват в света. Не може да говорим само за тротуари, улици, канализация и всичко останало. Да, за там ни трябват наистина кадри и хора. Но трябва да имаме и такива умове, като тези деца, които преди малко видяхме, математиците, които да се развиват на високо ниво, да създават продукт с висока добавена стойност и държавата да може да се включи във всички тези процеси. Аз смятам, че като цяло България закъсня много в тази посока, но ние като град не бива да допускаме същите грешки. И затова подобни гимназии ще създадат елита на нацията. Това ще бъдат най-подготвените, най-добрите, които да отиват да се обучават, после дали ще изберат София или новите IT специалности в Тракийския университет. Надявам се да бъдат тук при нас, да останат. Но дори да отидат в София, се надявам после да се върнат и да изградят своите стартъпи в Стара Загора, съответно IT фирми, и въобще да бъдат мозъците на страната. Направихме пълен ремонт на училище Васил Левски. Предстои двора само да обновим. Така нареченото седмо основно, както повечето го знаят преди, а сега училище Христо Ботев е изцяло обновено, знаете, сградата, плюс двора, общинските училища. Това са Максим Горки, Пето основно училище, Кирил Христов, ГПЧ Ромен Ролан, които също бяха изцяло реновирани. Предстоят и много още, разбира се, но сега в момента се действа по тях. Продължаваме с детски градини, с детски яси също. Много дворове бяха ремонтирани отново, придобиха съвсем различен облик. И вие всички може да ги видите, като минавате покрай тях, нещо, от което децата наистина имат нужда. Тоест виждаме основно какво се влагат парите на общината. Култура, образование и инфраструктура. Това са основните направления, по които се работи и смятам, че така е правилно и така трябва да продължим и за напред. Беше направен така и подкрепата за деинституционализацията. Какво означава това? Старите домове, които знаете, че бяха за сираци в Стара Загора, на практика престават да съществуват. Това представлява този процес и вече те трябва да живеят в много по-различна семейна среда. Тези деца да имат много по-добри условия и да бъдат интегрирани реално в обществото, а не да бъдат просто в домове за сираци, така нарочени едва ли не за съвсем различно качество като хора, като живот и така нататък. В новата среда, която има, те могат да получават много по-добри грижи, съответно да се чувстват много по-добре интегрирани в обществото и да не чувстват, че те са друга ръка хора и по-различни от всички останали. Продължаваме с ремонтите по училищата. Това е гимназията по електротехника, която беше обновена, облеклото. Също така беше реновирано така наречения строителен техникум, който сега вече е гимназия по строителство, архитектура и геодезия. Също бяха реновирани, така че в образованието наистина се направи страшно много през последните 4 години. Международният младежки център, който беше изграден преди няколко години, получи своята значка за качество. Освен това, там дейностите бяха разширени много. Предстоят и допълнително така нови дейности да бъдат откривани към този център. Там общо взето се разрешават много от проблемите на младите хора, които са специфични. В днешно време, знаете,
всички имат проблем с зависимости, с съответно своето поколение, връстници в училище и се налага да получават по-специализирани грижи именно в такива места като Международния младежки център и съответно пък там се развиват и различни младежки инициативи. По програма Региони в растеж в метрологията бяха изградени социални жилища, това са така наречените общински жилища, които пък като ги изградихме и открихме, точно тогава стана войната и ние успяхме да настаним там украински бежанци. Много хора, не знаете, че говорят, защо давате помощ на украинците. В крайна сметка, един народ, който страда от война, който е изпаднал в бедствено положение, ние няма как да стоим, да не сме съпричастни и да не вземем отношение, да им помогнем. Българите се славим с това, че сме гостоприемен народ. Знаете, че ние сме спасили и евреите си. Така че ние трябва да продължим в същия дух, да бъдем солидарни тогава, когато някой има нужда от помощ, ние да бъдем на среща, а не да сме с извинение байганици, които единствено мислят за себе си, егоисти и да, така, да се опитваме да се оправдаваме, че сме много бедни и затова не помагаме. Във всички, дори филми, книги, които има за българите, още по времето на турското робство, знаете, че българина винаги е бил гостоприемен и малкото, което има, той винаги го е споделял с своите гости и съответно на съседени или съграждани. Така че ние трябва да продължим да създаваме този имидж на България и да не бъдем егоисти. Това, което беше недовършено и през този мандат, знаете, че така госпожа Жекова ни дари една сграда, която се намира на Методи Кусев и Гурко. Тази сграда тя пожела да бъде изградена като културен център за даровити деца. Ние изпълнихме нейната воля и успяхме да направим това място, в което заедно с музикалното училище, заедно с съответно други творци в града, запълнихме с дейност и там младите хора могат да упражняват певческа дейност, могат да свирят на различни инструменти, хорове, така нататък. Въобще, отново с насоченост към децата, развиване на техните таланти и тук използвам възможността да благодаря на културните институти в Стара Загора. Операта виждам, че са тук, кукления театър, пак ще повторя, драматичния театър, разбира се, библиотеките на Стара Загора. Всички въобще, които са в сферата на духовността, защото в тези трудни времена, в които живеем, виждате постоянно катастрофи, бездушие, все по-некултурни хора, един си изхвърля буклука в полето до града, другия си хвърля цигарата на асфалта, се отваря прозореца, трети пък, виждате, вали макетно нож, че тръгва да се разправя с приятелката си, защото по някакъв начин нещо не му е наред живота. Въобще, това са културните институти в града, са тези, които поддържат нашето развитие като хора нравствено, морално и ние трябва да ги крепим и да бъдем за тях, защото за да няма разруха, трябва да има някой, който да гради. Смятам, че те градят прекрасна култура в града. И за това им благодаря и заслужавате вашите аплодисменти. Тази зала, в която се намираме, също беше реновирана. Всички си я спомняме. Аз прекарах тук доста години по време на самодейностите на езиковата гимназия. Госпожа Спирова, пред тя беше директор. И си спомням какво състояние беше тази сграда и съответно зала, така че сега вече е обновена, в нея се правят много мероприятия. И трябва да ви кажа, че много изпълнители, като идват в Стара Загора, те ни завиждат за тази база, която имаме и която те имат възможност да ползват и да наемат. Музея литературна Стара Загора беше изграден, който след дълги години пребиваване в един апартамент общински, сега вече си има собствено място и подредена експозиция.
продължаваме нататък с много мероприятия, кариерни, съответно свързани с IT сектора, изложения, които бяха организирани от общината, културни мероприятия, спортни, за които всяка година общината приема спортен календар, има и бюджет за култура, който бива приет. Ние какво правим за клубовете в Стара Загора? Ние предоставяме база абсолютно безплатно, без да плащат наем, без да плащат консумативи. Общината плаща всички тези неща. Тоест, спортните клубове идват при нас, регистрират се, правят се във федерацията регистрация, нали така, госпожо Чахова, след което ние им даваме база, плащаме им консумативите и съответно те си набират деца от града и таксите по този начин са много по-ниски. Ако ние не го правим като помощ в общината, дали ще имаме такива ниски такси на клубовете и толкова спортуващи? И вчера дори наградихме поредния световен шампион, имаме по ММА, беше конкретно, но преди това сме имали много други в спортна гимнастика, в художествена гимнастика, съответно в футбол имаме много успехи, баскетбол. Много спортове са, да не пропусна някои да се сърдят после, но само награждаванията, които сме организирали, госпожо Чахова, през последните 4 години, са десетки на заслужили спортисти, за което аз много се радвам. И от друга страна пък ние подпомагаме културните си институции в града, защото, както знае директора на операта, съответно директора на драматичния театър, освен че правим ремонти по тях, ние плащаме и консумативи, даваме пари за финансиране на различни мероприятия, като например Пиеро, като например фестивала за оперно и балетно изкуство, който финансираме. И трябва да ви кажа, че не са много такива общини в страната, които да валят от бюджета си да помагат именно на тези институции. Повечето казват, ами те са държавна структура, нека да се оправят сами, да ма не е така. Така че радвам се, че тук сме едно общество, едно цяло и сме си взаимно полезни, за да направим един по-добър и организиран град. Та това са част от мероприятията, които се случват, като фестивал на оперно-балетно изкуство, Пиеро, както казах, много годишни, които правим във времето. Нашата опера е познават вече навсякъде. Навсякъде в страната. Да не говорим, че нашия владика е, може би, единственият, който и дирижира в операта. Така че това е нещо прекрасно, че има взаимодействие. Моля? След нас в София дирижи. Да, и в София, да. Така че има много неща, с които можем да се гордеем ние като старозагорци и трябва да имаме повече самочувствие. Правим впечатление, че Стара Загора винаги се опитваме да се търсим кусури взаимно, а истината е, че ние трябва да имаме повече самочувствие за това, което се случва, защото много хора, които идват в Стара Загора отвън и наскоро бяха тук генерали от армията по време на награждаването на втора Тунджанска бригада и хора от Министерство на отбраната, и те казаха, имате един прекрасен град старозагорци и трябва наистина да му се радвате. Така че това е оценката на външни хора. Продължаваме с културните състави, с които се гордеем, мероприятия, които във времето сме направили, кинофестивала, който организираме вече, 10-то издание, мисля, че направихме тази година, юбилейно, с което се прославихме навсякъде в България. Бирфеста, който събра тази година страшно много хора. Джаз фестивала, маскарадни игри, туристически информационен център, тук виждам, че има представители, от които работят в общината, който се развива прекрасно. Там има и VR очила, с които може да интерактивно да видите определени неща. Така че много, много интересни неща се случиха в последните години в Стара Загора. Спорта беше подпомогнат сериозно чрез различни инициативи. Скейт парк изградихме, дори бяхме забравили вече за него, защото той стана преди 2 години и стана прекрасен. Дори от Столична община ми звъняха да питат с кого сме работили, за да го направим, за да могат и те да си направят такъв. Така че за мен лично това е
нещо хубаво, че другите общини търсят да ни питат кое и как сме направили. Това са подобрения по общинската спортна база, които бяха направени. Маратона, който се провежда, Европейското отборно първенство по лека атлетика, ретро-парада и много, много други мероприятия. Наистина няма да ни стигне времето да изброим всичко, което се е случвало на територията на Стара Загора. А целта на това е хотелите в крайна сметка да бъдат пълни, да има хора в града, да има живот и мисля, че това се постига и тази година. Госпожо Желева, мисля, че имаме повече запълняемост на хотелите, отколкото през 2020 година. Нали така? Повече от 2019. Да, повече от 2019, която беше преди COVID, което показва достатъчно добре, че нещата вървят в градивна посока. Та това е отчета, който представих пред вас. Сега съм сигурен, че много хора ще кажат, ами те само говорят за хубавото, представят това, което е направено, а пък в града има и много проблеми. Да, със сигурност има много проблеми в града. Книгата на отчета е 80 страници. Това, което трябва да бъде направено и проблемите, сигурно там са 800 страници. Но разберете, че няма как един човек или един екип и въобще за 4 години да се направи всичко в един град. То е жива система, града непрекъснато се развива и в един такъв период, отказ от време 4 години, могат да се направят определени неща. Ние нямаме неограничени ресурси. Искам това да приключа, да пожелая на всички, които сте тук, да сте живи и здрави, да вземете отношение, защото сега ще дадем възможност за въпроси или предложения, които имате, и да знаете, че през цялото време ние сме се опитвали да работим заедно ръка за ръка с вас, с гражданското общество, с всички структури в града, които да се сътрудничим. И имаше и трудно време, както вече казах, 2020-2021 бяха години, в които ние се отделихме едни от други. Но сега е време да покажем, че сме заедно, като общество, като хора и да правим нещата много по-добре и по-силни. Благодаря ви.